Айде, 15 метра още. 15-та, дай фокус, айде, моля ти се. 15-та, айде, дай фокус, още малко, да. 15, чуши ме. Жованче, пускам клип номер 15. 15 минути до ефир. За 15-ти път снимам с облекалня. Това са 15 часа път отиване и връщане. 15 часа. Звук от 15-та камера. 15 метра нагоре. Петнайста камера, ти си. Абе, не съм се избраснал, бе! 15 години от живота ми минаха така, разделени с добри приятели. ...15 години само нагоре и май ни се получава, да ви кажа. Прекрасни колеги, станахме на 15 години заедно. Като едни истински тинейджери, вярвам, че ще продължим напред с нови сили и с вяра. Благодаря ви за изминалите 15 години. Благодаря ви за доверието и за това, че винаги проявявахте разбиране. Благодаря ви за труда и за грижата към фирмата и специално към мен. В навечерието на Коледа искам да ви пожелая да сте здрави и да сте вярващи, да ви се случват винаги чудеса и да стигнем до там, че да може да имаме 15-та заплата. Обичам ви! Много нерви, много професионализъм, много воля, много желание, много старание, много емоция. Това ивентче въобще не е сложно, елементарно е. Въпреки че са Реал Мадрид и някакъв балек. Има някакъв теоретичен шанс да направим и мача добре. Ако трябва да сравним един български мач, да речем, примерно между Локо, София и Славия, то е като ежедневно по 12 часа да сгъваш, да правиш, да снимаш този мач, да сгъваш обикновено пликове за писма. Снимането на един такъв мач е все едно да направиш оригами. Емоцията е уникална. За това нещо работиме около 6 години за този момент. И го доживяхме. До 45-та минута ми трепереха мартинките. Беха ми се изпотели ръцете, това, което ми се е случило още когато се учих. Така че тръпката си е жестока. Единството по-различно примерно сега на матчите с Ливърпул, защото ще снимам с Steadicam. Това ми е за първи път, че го правя в моя живот, снимам с Steadicam и мисля, че се справя идеално. Разбрали? Това ли беше? Много ви благодаря! И това бяха моите 5 минути слава, защото винаги съм искал да бъда пред камера, но работа зад нея и няма как да стане. Но ми абсолютно се трябва да не снимам Марек или Ливърпул. Важното е засадата да е винаги точно. Добре ли изглежда? Имам кофти дикция, мога да ви изпея нещо, но по-добре да не го направя, защото съм известен с моята дарба за пеене. Бъдете парите да му... Аре ме, пече! Така си го пече, да застигне. Оп! Не е някакво, айде. Оп!